Добър вечер на 31 юли. Започва вечерният информационен блок на телевизия Европа. Аз съм Камелия Стоянова. Ето и по-важните теми до този час накратко. Нов порой наводни Мездра. В Чепеларе обявиха частично бедствено положение заради прекъснат път. Отпускат допълнително 150 милиона лева за хората с увреждания. Преговорите продължават. Медицински одит проверява смъртта на родилка в болницата в Плевен. Пороен дъжд продължил близо час, създаде проблеми в Мездра и околните села. Природната стихия за кратко време заля градския стадион Локомотив и района около него, както и паркинга пред хотел Родина. Водата влезе и в подземните помещения на сградите. Водната стихия направи трудно придвижването по основните пътни артерии на града и главен път Е-79. Наноси има и по пътните платна на селата Ребърково, Крапец, Буденец, където Боденска река излезе от коритото си. От общината в Мездра съобщават, че работници от звеното по чистотата са започнали почистване на шахтите от кални наноси и камъни, за да може водата да се оттече. Падналите валежи през последното денонощие отново доведоха до проблеми и в Ловешко, където водоемите повишиха нивата си. Значително са се покачили реките Вит и Осъм. Водите на реките в Тетевен и Рибарица са достигнали критичните 3 метра, но след спиране на валежите не се е стигнало до тяхното преливане. Дъждът обаче активизира свлачища в района. В село Черни Вит свлачище е сринало постройка за отглеждане на животни. За щастие, без да засегне намиращите се в близост къщи. Много дворове и градини обаче са наводнени. Като цяло обстановката след наводненията в община Тетевен постепенно се нормализира и там вече няма затворени пътища. Порой наводни русенското село Бесърбово. Само за половин час нощи стихията успяла да унищожи градини и селскостопанска продукция. Само за половин час в понеделник вечерта порой унищожи селскостопанската продукция на хората от село Бесърбово. Силният дъжд е превърнал за минути градините в кални езера. Оранжериите също са залети, а зеленчуците са напълно унищожени. От сутринта стопаните бяха навън в очакване да изсъхне малко, за да започнат да чистят. Тук всичко беше пълно с вода. И заля градините, оранжери, работилницата пълна, скал. Когато прилее, всичко в градинца унищожава почти 100%. Айде да не кажем 100, ама на 90% със сигурност унищожено. Няма нищо. Домати, чушки, абсолютно всичко. Кал долу-горе, 15-20 сантима кал, която ще изчакаме да засъхне малко и да почнем да линим, да изчистим. Ние в къщи имаме сигурно около 5-6 сантима на цимента, а пък тук в тая къща пиперия е изкоренила водата и ето и колко е натлачило тук насам. Тук е много голяма водата. Ето виж, тук има към 10 сантима тиня, нанесена от почти от всички градини от махалата. Местните жители се тревожат заради отводнителния канал на селото. Тъй като дебитът му е малък, а при порой се събира много вода, наводнението може да се повтори. Сборна вода от всякъде, от ниви, от едно друго. Канала не може да я поеме и тук направя кай долу нещо, което не трябва ми се струва да го направят. Водата не може да излезе бързо. Ето е системно, е тази година. Първият път не можата е да приле, втория път ето сега и до есента още колко пак ще бъде, не се знае. От кметството многократно са подавали сигнали, че селото е застрашено от наводнение, но до момента няма отпуснати средства за разширяване на канала. Частично бедствено положение е обявено в община Чепеларе. Срутище затвори там пътя за село Забърдо и природната забележителност Чудните мостове. Така над 500 души в селото остават откъснати от света. По думите на кмета на Чепеларе, Славка Чакърова, цитирана от Фокус, на място има хора и техника, които разчистват пътя. По него ще бъдат пропуснати единствено линейки, ако това се наложи, тъй като свличането на камъни и кал продължава заради дъждовете. Според Чакърова, за да се реши трайно проблемът, е необходимо да се изгради по-висока подпорна стена. Затова и е възложено на специалисти да изготвят проект за укрепване на срутището, който да бъде входиран в Междуведомствената комисия по бедствия и аварии.
Кметът на общината препоръча на туристите, които искат днес или утре да посетят чудните мостове, да се въздържат от пътувания в този участък. 13-годишно момче е загинало след тежък пътен инцидент, станал към 17 часа и 15 минути днес в Златоград, област Смолян. По първоначални данни, микробус, управляван от 56-годишен шофьор, е ударил детето на тротуара край пешеходна пътека на улица България в града. И по-късно момчето е починало, съобщиха от МВР. Алкохолната проба на шофьора е отрицателна. Причините за инцидента се изясняват. От 2019 година правителството ще отпуска допълнителни 150 милиона лева, за да подпомогне хората с увреждания у нас. Новината съобщи премиерът Бойко Борисов след 5-часова среща с представители на протестиращите майки. Разговорите ще продължат и следващия вторник. Над 5 часа продължи срещата между премиера Бойко Борисов, представители на протестиращите майки на деца с увреждания и на организациите на хора с увреждания. Заедно с тях в Министерския съвет пристигна и омбудсманът Майя Манолова, която миналата седмица се обяви за медиатор между майките, другите протестиращи хора с увреждания и правителството. След срещата премиерът Борисов съобщи, че кабинетът може да гарантира допълнителни 150 милиона лева за хората с увреждания в бюджета за 2019. За новия бюджет мога да гарантираме 150 милиона. Повече в тази система. Проблема е, че и те им се виждат крайно недостатъчно. Ще смятаме още, но все пак трябва да знаеме какво в края на краищата може и държавата да си позволи. У нас има над 700 000 души, които с решения на ТЕЛК са обявени за инвалиди. Сериозни обаче са съмненията, че в тази бройка има хора с фалшиви диагнози. Затова на срещата бе договорено създаването на електронен регистър на хората с увреждания. По думите на Борисов, вече имало подобна система, за която били похарчени 2 милиона лева, но тя се оказала неработеща. 88 000 в България са хората с увреждания, които се нуждаят от асистенти в ежедневието си. Говориме за една огромна група хора. 88 000. Които се нуждаят от чужда помощ, и цялата друга част е около 700 000 човека. На фона на 7 милиона. Дали са достатъчни, дали не, ще използваме времето, тази информационна система и тази проверка, която ще направим, да видим дали всичките тези 700 000 се нуждаят, дали всичките тези 88 000 се нуждаят, или смисъл, дали са и реално съществуващи. Защото ако няма електронен регистър, като ги нямаме въведени, може да има и злоупотреби, така че може и да се спестят пари от някои от системите. Протестиращите майки коментираха темите, по които е постигнато съгласие. Законопроектът за личната помощ вече е готов, а обещанието е другите два проекта да са готови до есента. Обединихме се около това, че Закона за личната помощ, Закона за хората с увреждания и Закона за социалните услуги ще бъдат готови. Двата вече, единия вече е в Народно събрание, другите два в работен или довършен вариант. До края на септември ще бъдат също на масата за разглеждане и обсъждане от депутатите в парламента. Поет беше ангажимент и срещите да продължат, като следващата ще бъде на 7 август. Палатковите лагери пред парламента обаче остават. Екип на изпълнителна агенция Медицински одит проверява на място случая с починалата родилка в университетската болница в Плевен. Това съобщи заместник министърът на здравеопазването Бойко Пенков. 38-годишната жена почина при планирано секцио. Бебето й е в кома. Тепърва се очакват докладите на институциите и на патоанатомите, за да се установи точната причина за смъртта на жената. Заместник-министърът отрече твърденията на роднини на починалата, че след поставянето на упойката, тя е била оставена без наблюдение. Оценката е била, че жената е била здрава, тъй като има планирано секцио. Това се появява по време на въвеждане в анестезия. Така че дали е сърдечен проблем, който води основно и е създал проблема, или масивна белодробна емболия, ще кажат колегите съдебни медици и патоанатоми. Това, което разбрах още от самото начало, въвеждащия анестезията, е опитен, много опитна колежка, опитен колега, който е дълги години стаж и на тази посока. Включили са се най-добрите реаниматори в отделението по време на тази реанимация.
След 15 август ще бъде решено какъв ще е статутът на царските конюшни, но той със сигурност няма да промени забраната за събаряне, надстрояване и други промени по външния вид на сградите, заяви министърът на културата Боил Банов. Според кмета на София Йорданка Фандъкова, царските конюшни трябва да са със статут на паметник на културата, а министърът на вътрешните работи Валентин Радев обяви, че силовото ведомство ще възстанови облика на сградите, които са негова собственост. Институтът по културно наследство вече обработва документацията на царските конюшни и след 15 август ще може да се решава казуса за статута на старите сгради в центъра на столицата. Това съобщи министърът на културата Боил Банов. По думите му има голяма вероятност имотът да се здобие с ранг от национално значение. Това е мнението и на кмета на София Йорданка Фандъкова. По думите и още през месец февруари тази година общината е изпратила писмо до Министерството на културата с искане да се даде най-високия статут на защита на сградите. Паметник на културата от национално значение. Всеки собственик, който и да е той, на която и да е от сградите, е длъжен да я приведе в съответния вид. Комисията, която съм назначила, изготвя списъка със собствениците и съответно предприемането на издаването на предписанията. Иначе службите, компетентните служби работят по намирането, издирването на извършителите. Аз също мисля, че това не е случайно. От Министерството на вътрешните работи обещаха, че ведомството ще ремонтира покрива на изгорялата конструкция. Това ще се случи след като прокуратурата приключи с разследването на пожара. Вторият етаж е бил наш, прочетахте сигурно, ползвали сме го известно време, сега не го ползваме, се отпаднало необходимо, заварени врати, затворене, по този начин го съхраняваме и след пожара новостите още не знаеме. Предполагам, че няма нещо различно от това, което на мен са ми докладвали от страната, поглеждам професионалното ръководство. Как е станало, ще стане ясно, за сега още не е ясно, но едно е ясно, че ние, тая собственост, която е наша, ще трябва отново да я покрием отдолу, отгоре. Надали ще намерим кои са другите със собствени, за да разделиме разходите, но все едно ние трябва да възстановиме покрива. И към този момент царските конюшни са под закрилата на Закона за културното наследство. Броят на жертвите след опустошителните пожари в Гърция продължава да расте. По информация на кореспондентът на труд в Атина Бойка Атанасова, през последното денонощие са открити още две тела. Доброволци пък са успели да спасят 70 домашни животни, които са намерени под руините в Рафина. Спасителните операции в южната ни съседка продължават. Два нови отвъглени трупа, един от вчера и един от тази сутрин, са открити, но все още не са допълнени официално към списъка за жертвите, които продължават да бъдат 91 до момента, като от тях 59 са идентифицирани чрез ДНК тестове. Единият труп бе открит вчера от подводница, от която и прави издирващи операции в района там, а другият тази сутрин изплува в покрай бреговете тук на Южна Атина в района на Глифада. Вчера премиерът Алексис Ципрас посети района на пожара и се запозна с мащабите на бедствието. До момента бройката не се промени и причината за това е, че докато не бъдат идентифицирани труповете, за да се разбере кои са хората, за да преминат към графа жертви, остава същата. Това е вечерният информационен блок на телевизия Европа. Ето и какви теми сме ви подготвили в следващите минути. Лондон иска помощ от Берлин и Париж, за да има споразумение за Брекзит. Първи обвиняем в специалното разследване за руската намеса в изборите в Съединените щати през 2016 година се изправя пред съда. Министърът на външните работи на Великобритания Джереми Хънт призова Германия и Франция да убедят Еврокомисията в необходимостта да се придържа към прагматичен подход при преговорите за Брекзит. В интервю пред вестник Evening Standard той обяснява, че в противен случай има голяма вероятност Лондон и Брюксел да не сключат споразумение за условията за напускането на Великобритания. Франция и Германия трябва решително да заявят на Европейската комисия, че трябва да се договорим за прагматичен и благоразумен изход от преговорите, който ще защити хората и от двете страни на Ла-Манша, защото след всяко работно място, изгубено във Великобритания, ще последва загуба на работни места в Европа, ако Брекзит не протече така, както трябва, заявява Хънт. Съществува реален шанс за оттегляне от споразумението без сделка. Всички вярват, че не това никога няма да се случи. Всъщност това може да се случи,
подчертава още Хънт. Кампанията за референдума за името на Македония ще започне на 10 септември. Самото допитване до гражданите на страната за договора с Гърция е насрочено за датата 30 същия месец. И по аналогия сроковете са същите като за изборите, с разликата в състава на екипите, които ще бъдат в избирателните секции. Тъй като това е гражданска инициатива, тези членове няма да бъдат партийни, обясни председателят на парламента Талат Джафери на редовния си брифинг. Вече 3 десетилетия гражданите на Македония, независимо от тяхната етническа и религиозна принадлежност, в почти 80% от случаите са за интеграционния процес на Република Македония, и в този контекст очаквам увеличена избирателна активност на референдума, заявява Джафери на днешния си редовен брифинг за работата на парламента. Законът за ратифициране на договора с Гърция в Държавен вестник ще бъде обявен след референдума, въпреки че по-рано имаше и друго мнение по въпроса. Представената визия за Европа на френския президент Еммануел Макрон се превърна във водещо заглавие в световните издания. Контекстът на изнесената миналата седмица реч в Лисабон обаче се оказа неблагоприятен. Скандалът вътре във Франция с неговия сътрудник Александър Бенала превърна почвата под краката на Макрон в прекалено нестабилна, за да успее той да бъде достатъчно убедителен пред колегите си от Европейския съюз. Одобрението за френския президент Еммануел Макрон удари дъното след скандала с неговия телохранител Александър Бенала, който беше заснет да бие протестиращи. 37% от французите имат положително мнение за своя държавен глава според проучването на Френския институт за изследване на общественото мнение. Това е най-ниският му резултат, откакто встъпи в длъжност през май 2017 година. Под натиска на опозиция и граждани Макрон се заема с сериозна работа и най-вероятно рукади в Елисейски дворец. Според графика на президента за следващите няколко дни, той ще провежда средно по 4 срещи на ден с членове на кабинета. При този неблагоприятен климат във Франция, проевропеецът реши да представи плана си за грандиозни реформи в Европейския съюз. В петък в Лисабон Макрон заговори за Европа на три кръга. Става дума за реорганизация, която да стане факт за 10 до 15 години. В най-вътрешният кръг или сърцето на двигателя ще бъде еврозоната на Германия и Франция като стълб. Във втория кръг, според Макрон, биха били държавите членки на Европейския съюз със силен единен пазар, някъде между разширения Европейски съюз и еврозоната, които ако искат да се развиват, могат да влязат в еврозоната с отделен бюджет, европейски валутен фонд и по-силно политическо управление. Най-широкият периферен кръг би представлявал съюз на ценности, демократични принципи и икономически свободи, някъде между Европейския съюз и Съвета на Европа. Там, според реформатора, дори можело да има място за Русия и Турция. Верен на казваното преди, Макрон подчерта, че Европейския съюз трябва първо да се реформира, преди да приеме нови членове от Западните Балкани. Каква подкрепа обаче би получил президента от европейските лидери, когато в собствената му държава във вторник гласуват две предложения за вот на недоверие от на правителството? Това се питат политическите анализатори и справо. Важно е да се отбележи, че двете предложения са внесени едновременно от левицата и от десницата. Американският президент Доналд Тръмп заяви, че би искал да се срещне с иранските лидери без предварителни условия и по всяко време, когато те решат. Новината идва седмица, след като напрежението между Вашингтон и Техеран нарасна, а лидерите на двете страни си размениха гневни заплахи. Американският президент Доналд Тръмп смекчи тона спрямо иранския си колега Хасан Рухани, като заяви, че е готов на среща по всяко време. По-рано този месец напрежението между двете държави достигна връхна точка, след като двамата лидери си отправиха взаимни заплахи за военни действия. Първо Рухани коментира, че война с Иран би била майката на всички войни, а в отговор Тръмп написа в Твитър, че Техеран щял да понесе последици, каквито историята не познавала. В понеделник в Белия дом обаче американският държавен глава коментира, че обичал срещите и би провел разговори с Рухани. Вярвам в срещите. Със сигурност бих провел среща с Иран, ако те искаха. Не знам на какво са готови все още. Имат трудности в момента. Но аз приключих иранското споразумение. То беше безумно. Мисля си, че накрая те ще поискат среща и аз съм готов по всяко време.
I think it's an appropriate thing to do. Часове по-късно съветник на иранския президент обяви, че зачитането на правата на иранските граждани и връщането към иранското ядрено споразумение би било основата за една подобна среща на високо равнище. Техеран и Вашингтон са в конфликт заради оттеглянето на Съединените щати от иранското споразумение и готвените нови санкции срещу Техеран. Също така Ислямската република е открит съперник на два стратегически важни партньора на Вашингтон в Близкия изток – Израел и Саудитска Арабия. Евентуална среща между Тръмп и Рухани би била първата между лидери на двете държави от преди Иранската революция от 1979 година насам. Северна Корея изгражда нови интерконтинентални балистични ракети. Това са съобщили източници от американското разузнаване пред Reuters. Всичко това се случва въпреки контактите между представители на властите на двете държави и опитите за затопляне на двустранните отношения. Според Съединените щати, Северна Корея работи по нови балистични ракети. Агенция Reuters съобщи в понеделник, че американски разузнавателни сателити са отчели подновена дейност в севернокорейската фабрика, където е произведена първата в страната междуконтинентална балистична ракета. Става въпрос за главата, способна да достигне територията на Съединените щати. Снимков материал и инфрачервени изображения показват активност в района на завода и по-конкретно движещи се превозни средства, които влизат и излизат от съоръжението. Правителството на Южна Корея ще следи отблизо движенията на Северна Корея. Ще си сътрудничим тясно с Съединените щати, но не можем да говорим за данните от разузнаването. Към момента не е ясно на какъв етап от разработките са севернокорейците. Новината за активността в завода за балистични ракети идва на фона на интензивните преговори между Пхеньян и Вашингтон за преустановяване на ядрената програма на Севера. Напредък беше постигнат, особено по време на срещата между лидерите Доналд Тръмп и Ким Чен Ун в Сингапур през юни. От Белия дом отказват коментар по случая. Първи обвиняем в специалното разследване за руската намеса в изборите в Съединените щати през 2016 година се изправя пред съда. Пол Манафорт, бившият ръководител на предизборната кампания на Доналд Тръмп, ще отговаря по 18 обвинения в данъчни и банкови измами. Ако бъде признат за виновен, това ще бъде сериозен удар по управлението на републиканеца, който според разследващите е бил фаворитът на Кремъл. Процесът срещу бившия ръководител на предизборната кампания на Доналд Тръмп, Пол Манафорт, започна във вторник следобед. 12 съдебни заседатели в продължение на 3 седмици ще изслушват свидетели и адвокати, за да вземат решение виновен ли е лобистът по 18 обвинения за данъчни и банкови измами. Манафорт на практика е първият изправен пред съда по така нареченото специално разследване на прокурор Робърт Мълър за руска намеса в изборите в Съединените щати преди 2 години. Тръмп определи случващото се като лов на вещици и категорично отрече руска връзка с кампанията му. От Кремъл също твърдят, че нямат общо с резултата от изборите и Тръмп не е бил фаворитът на Путин. Въпреки че Манафорт е изправен пред съда от специален прокурор Мълър, основният въпрос за възможен сговор между членове на предизборния щаб на Тръмп и Русия няма да бъде разглеждан на започващия процес. Фокус ще бъдат събития, станали преди Манафорт да оглави кампанията. На лобиста са повдигнати обвинения, свързани с дейността му в полза на подкрепяния от Москва бивш украински президент Виктор Янукович. Според обвиненията, Манафорт е крил украинските си пари в офшорки. Агенция Reuters посочва, че делото всъщност е от огромно политическо значение и държи Белия дом на ногти. Ако бъде оправдан Манафорт, това ще подкрепи твърденията на Тръмп, че цялата история с руската намеса е лов на вещици. Ако пък бъде осъден Манафорт, прокурор Мълър ще разполага с основите да продължи напред с разследването и евентуално да стигне още по-нагоре по етажите на властта в Вашингтон. Манафорт пледира невинен. Санкциите срещу Русия няма да бъдат свалени за една нощ. Това заяви премиерът на Италия Джузепе Конте в Белия дом по време на пресконференция с президента на Съединените щати Доналд Тръмп. Конте все пак подчерта, че италианското правителство е отворено за диалог с Кремъл. Кабинетът в Рим, който встъпи в длъжност едва преди няколко месеца, вижда санкциите върху Москва като такива, които не трябва да засягат обществото, както малкия и средния бизнес в страната.
Точно защото сме отворени за диалог с Русия, позицията на правителството ми вече е заявена – да се гарантира, че системата за санкции не засяга гражданското общество и икономиката на малките и средни предприятия в Русия. Въпреки това обаче, премиерът подчерта, че не е възможно санкциите да бъдат премахнати бързо, а става въпрос за дълъг процес. От своя страна, американският президент Доналд Тръмп увери, че наказанията срещу Кремъл ще се запазят и за сега няма да се променят. Позицията на Съединените щати е ясна, категорично заяви държавният глава. Пред Тръмп Конте потвърди ангажираността на Италия към Европейския съюз, като поясни, че страната се чувства добре като част от общността и друг път пред Рим не съществува. Все по-често бившият президент на Съединените американски щати Барак Обама се появява неочаквано на публични места. Наскоро беше забелязан на концерт на прочута певица, а след това в пекарна за ветерани. Дали това е чиста случайност или бившият президент се готви да се върне отново в политическия живот? Това е концерт на прочутата певица Бионсе и рапърът Джей Зи. Естествено, всички се радват, подскачат, купонясват, погледите са вперени в певците, но неочаквано все повече хора извръщат очи в обратната посока към ложите, където двама души също се радват, подскачат, купонясват и махат с ръце. Публиката започва дори да ги снима, защото ги е разпознала. Това са бившият президент на Съединените американски щати Барак Обама и неговата съпруга Мишел Обама. Не за първи път Барак Обама се появява неочаквано на различни места. Съвсем наскоро той посети пекарна, която се грижи за ветераните и заговори свойски с пекарите. В разговора, освен за тестени изделия, стана дума и за това как може да им се помогне. Някои наблюдатели предполагат, че тези появи на бившия президент биха могли да бъдат свързани с възможно негово връщане в политическия живот. Другата вероятност е Барак Обама просто да се радва на новия си лишен от политически отговорности живот. При всички случаи, за един управник на демократична държава не е никаква драма, нито трагедия да загуби властта. В някои случаи дори е полезно, ако не е приятно. Съвсем иначе е при диктаторите, когато паднат от власт. Това тук е арестът на Кадафи, например. С новини от страната продължаваме във вечерният ни информационен блок. Ето какво още ще ви покажем. Президентът наложи вето на по-високите съдебни такси, гласувани от парламента. В България вече ще се прави ДНК-тест за откриване на малформации в ранен етап на бременността. Поредно девето вето наложи президентът Румен Радев този път върху промените в административно-процесуалния кодекс, като оспори 16 от неговите разпоредби. Законът предвижда почти двойно увеличаване на съдебните такси. Така, например, за касационно обжалване таксата за граждани и еднолични търговци става 90 лева, а за юридически лица 450. По този начин законът се отдалечава от основни конституционни начала и деформира традиционни принципи и постижения на административното право, посочва в мотивите си държавния глава. Той смята, че с гласуваните от депутатите промени ще се намали възможността за обжалване и юридическа защита на гражданите и фирмите. Тези разпоредби ще се отразят неблагоприятно на ролята на административното правосъдие да бъде защитник на обикновения човек срещу незаконосъобразните действия и произвола на администрацията, посочват още от президентството. Загуба на летателни рефлекси заради недостатъчен брой часове във въздуха. Това е причината за инцидента с хеликоптерът Ми-17, който се разби на 11 юни край авиобаза Крумово. Новината съобщи заместник министърът на отбраната Анатолий Величков. При катастрофата с хеликоптера загинаха двама пилоти, а бордният техник беше ранен. Недостатъчна летателна подготовка е довела до разбиването на единствения изправен български хеликоптер Ми-17. При катастрофата, станала на 11 юни вечерта, загинаха двамата пилоти – майорите Пламен Пантилеев и Стоян Неделчев, а бордният техник, офицерски кандидат Алексей Каменов, беше ранен. Инцидента е вследствие на загубени летателни рефлекси. На всички е ясно, че състоянието на летателната ни техника
не е най-доброто. Министерството на отбраната вече предприе стъпки за възстановяване летателната годност не само на хеликоптерите, но и на изтребителите МиГ-29. За тях беше подписан договор за поддръжка до 2021 година. В момента ведомството подготвя договор за възстановяване и поддръжка и на штурмовата авиация – самолетите Су-25. Държавата ще иска да се възстанови летателната годност на до 14 самолета Су-25. Заместник министър Величков съобщи новината преди церемонията по връчването на дипломите на випуск 2018 на Военната академия Георги Стойков Раковски. Първенец на випуска в професионално направление национална сигурност е Адела Бозмарова от магистърска специалност национална сигурност и отбрана. Честно казано, трудно е да си студент във Военна академия, редовен. Трудно беше за всички ни, не съм очаквала, че ще бъда първенец на випуска. Много усилия са наистина. Тук се учи много. Дипломи получиха и действащи офицери от магистърска специалност Стратегическо ръководство на отбраната и въоръжените сили. Първенец на този випуск е отново дама, полковник Теодора Недева. И в тази среда ни трябват критично мислещи хора. И мисля, че днес ще връчам дипломите на едно бъдеще поколение, успешно работещи в системата на национална сигурност и отбрана. А заместник-министърът на отбраната припомни, че за следващата година, според средносрочната прогноза, са предвидени 100 милиона лева допълнително за увеличение на възнагражденията на военнослужещите. Първата по рода си лаборатория за неинвазивен скрининг за вродени аномалии беше открита днес в университетската болница Майчин дом в София. Апаратурата позволява на лекарите да могат да установят увреждания на плода в ранен етап на бременността. До сега подобни изследвания се правиха само в чужбина. България вече разполага с лаборатория за ДНК изследване на малформации в ранен етап от бременността. Тя се намира в университетската болница Майчин дом в София. Той е не болница институция. Знаете колко много бебета се раждат тук. Близо 4000 бебета годишно и носят радост на техните родители. Не са рядко с обаче осложненията по време на бременност. Специалистите в болницата почти всяка седмица установяват случаи на увреден плод. Обикновено това става след третия месец на бременността, като самото изследване е с поставяне на катетър и взимане на проба от околоплодната течност. С новата лаборатория за неинвазивна скринингова диагностика обаче подобни случаи може да се установят много по-рано, само с изследване на венозна кръв. На практика той използва малка като обем кръвна проба на жената и е много по-точен от другите скринингови подходи. До сега подобно ДНК изследване се правеше само в чужбина. Разкритата в Майчин дом лаборатория, която се оказва и първата такава на Балканския полуостров, ще намали драстично разходите за обслужване, а изследването ще е двойно по-евтино от сега предлаганите тестове, посочват от болницата. Цената му в момента за този пакет, който предлагаме, е 800 лева, като аз приемам, че тя може да бъде и по-ниска, но все пак ние имаме едни първоначални инвестиции и разходи и ще се стремим в кратки периоди да я направим по някакъв начин още по-достъпна за бременните жени. Лабораторията е разработена с подкрепата на Министерството на здравеопазването, но изграждането ѝ е финансирано със средства на самата болница. Това беше подчертано и от заместник министъра на здравеопазването Бойко Пенков. Майчин дом е едно от тези болници, които няма дългови и това полугодие приключи на печалба. Така че може да си позволи да инвестира в нещо ново и много важно за майките българи. Заедно с лабораторията беше открит и обновения медицински център на болницата. И в днешния ден продължи взимането на кръвни тестове за наличие на чума по дребните преживни животни в 36 населени места на Ямболска област. В Болярово бяха взети повторни проби от 5 от общо 6 ферми, за които има съмнение за наличие на заболяването. Все още обаче ветеринарите не са изследвали стадото, за което собствениците отказаха да бъдат взети проби. Лекарите очакват съгласието им, за да влязат при техните животни, а собствениците настояват първо да видят протокол от първоначално взетите проби. Освен кръвни проби, ветеринарите сега извършват и клинични прегледи на всички овце и кози в 20-километровата зона на регистрираното огнище на чума.
В периметъра влизат, освен край граничните общини Елхово и Болярово, и три села от община Стралджа. Пробите се взимат от няколко екипа от авторизирани ветеринарни лекари, а кметовете на населените места имат ангажимента своевременно да информират стопаните за предстоящите действия на ветеринарните служби. До момента взимането на проби вече е преминало при пълно съдействие на животновъдите в 4 обекта в село Голям Дервент, община Елхово. Откриха огнища на западно-нилска треска в Сърбия, Гърция и Румъния. Като само за седмица в Европа са регистрирани над 30 случая на заразени с опасния вирус. Заболяването се разпространява чрез комарите, а най-уязвими са хората с понижен имунитет. Нараства броят на заболелите от западно-нилска треска. Само за последната седмица регистрираните случаи в Европа са над 30. Заразата се пренася чрез ухапване от комари. Най-рисковият сезон е лятото заради топлото време. Симптомите много приличат на обикновения летен вирус и се изразяват в гадене, отпадналост и главоболие. В много редки случаи треската може да приключи фатално. Заболяването не е свързано с тропическите комари. Заболяването се предава от комарите, които са в нашата страна. Ваксина за западно-нилска треска няма. Западно-нилската треска се бориме срещу комарите приносители. Директорът на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Кантарджиев, съветва да се предпазваме от комари чрез репеленти по кожата и дрехите и да информираме своите лекари, ако сме имали скорошно пътуване до Сърбия, Гърция или Румъния. 180 души, ако бъдат ухапани, то 80% от тях няма да разберат, че в организма им се размножава този вирус и те получават имунитет срещу западно-нилската треска. Около 20% обаче около една седмица имат температура, болка по мускулите, имат също така неразположение, главоболие, повишават температурата 20% и само един от около 180 ухапани може да развие инфекция на главния мозък. Заболяването се различава от летния вирус по това, че симптомите като температура, отпадналост и гадене могат да продължат около 10 дни. Професор Кантарджиев добави още, че последните случаи на западно-нилската треска в България са регистрирани преди 2 години на територията на София. През това лято няма установени случаи на заболяването у нас. Най-голямата колония кралски пингвини в света се е стопила с 90%. За това сигнализираха учени, цитирани от BBC. Става дума за пингвини, обитаващи френския остров Кошон, разположен между Африка и Антарктика в Индийския океан. Сателитни снимки и проучвания от последните 30 години показват, че популацията на кралските пингвини е намаляла драстично, с над 88%. През 2017 на острова е имало едва 60 000 двойки във възраст за размножаване, в сравнение с 500 000 през 80-те години на миналия век. BBC припомня, че според много проучвания, изчезването на вида се дължи на промените в климата. Дългоочакваната среща между Левски и Милан, посветена на 75-та годишнина от рождението на Георги Аспарухов, няма да се състои на 11 август. Вместо това на тази дата русонерите са предпочели да гостуват на Реал Мадрид в 39-то издание на трофея Сантьяго Бернабел. Матчът между Левски и Милан се отлага, обявиха организаторите от Moco Solution. Според информацията, приятелската среща, посветена на 75-та годишнина от рождението на Георги Аспарухов Гунди, ще се състои есента. Организаторите обясниха, че в момента се договаря нова дата. Генералните промени в ръководството на русонерите доведоха до множество реформи не само в управлението на клуба, а и оказаха влияние върху приятелските срещи и планирани изяви на червено-черните. Така, футболните фенове у нас обаче ще имат възможност да видят звездите на Милан в оптимална спортна форма в резултат на крайния етап от лятната им подготовка, посочват от Moco Solution. И добавят, че всички купени билети за събитието ще важат без презаверка за новата дата. Първоначално Левски съобщи, че ще играе с Бока Хуниорс на 19 август, но аргентинците обявиха промяна в плановете си и приятелската среща пропадна. Впоследствие организаторите обявиха, че предстои матч с 7-кратния европейски клубен шампион Милан, но с нова дата – 11 август. Малко след това русонерите спечелиха обжалването срещу изваждането им от евротурнирите. Милан беше върнат на европейската сцена и ще играе в групите на Лига Европа. Почти веднага след това дойде ред на промяна в ръководството на италианския клуб.
И в края на вечерният ни информационен блок да видим още веднъж по-важните теми от 31 юли накратко. Нов порой наводни Мездра. В Чепеларе обявиха частично бедствено положение заради прекъснат път. Отпускат допълнително 150 милиона лева за хората с увреждания. Преговорите продължават. Медицински одит проверява смъртта на родилка в болницата в Плевен. Лондон иска помощ от Берлин и Париж, за да има споразумение за Брекзит. Първи обвиняем в специалното разследване за руската намеса в изборите в Съединените щати през 2016 година се изправя пред съда. Президентът наложи вето на по-високите съдебни такси, гласувани от парламента. В България вече ще се прави ДНК-тест за откриване на малформации в ранен етап на бременността. И с това се разделяме до новините в 22. Спокойна вечер!